Състоянията какви са? Ами, 5-6 дена и пиши там. 5-6 дена. Ще запишеш ли за... Трябва само да го преброя кое беше. Преди 5-6 дена да се изрежи строителна рамка. 11, след 5 дена изрязване Да, на да не строителна. 5, след една седмица, след 7-8 дена. Айде. С другия. Да, с другия, когато се писа другия. Записах ни за... Колко ти има запечатано, толкова смахаш и толкова. Виж, ракшния мет. А смятай, ако са 3 дена като днешния, какво ще бъде? Тук има някакви маточници обаче. Ако са 3 дена като днешния, смятай какво ще бъде. Те са нормални, те са празни маточници. Кухи са. Те ще залагат. Тя ще се изрязва строителната тъйче. Това дали беше осеменено? Имаше тук там, да. Имаше. Има яйца. Значи не е редовно, но има. От сам има по-редовно. Направо си редовно осеменено от тази страна. Да. Ето ги виждаш. Осеменено редовно. Ето кой за на тъс имаше пило. И на тъс има. Но и на тъс има, и на тъс има. Ами. За основа ли ще е? Ами къде да я сложим? Няма място. Ще видим пилото как вади. Ако има нещо сериозни проблеми, ще извадим пило. Красота. Красота. Обаче те с маточници, виж как почва да залага сега, гледай. Гледай ги те са. Да. Ето е настроение. Не е роево състояние, но Предпоставка. не са много тези стърти да ги махаме от сега. Ама ще запомним питата. Може да я варим. Е много пило. Тъй като се храни. Ама на това време не дадете храни вече. Те просто няма да вземат храната. Да, то няма вече за това. Няма да вземат. Само на отводките. Ами, това е другата сериозна. Другата сериозна пита. Дето може да се сложи. У нас може да се сложи в отводка, че няма открито пило по нея. Ето. Обаче за сега те няма да могат да покрият пилото. То запечатано. Сега да видим тук какво има. Не как полека-лека си гласят си. Не е страшно. Да, но още не е страшно за сега. Излюпва се и веднага осеменява. Ту. Еми да може да очистя малко и плодните отсечета. Долу. Еми. Ето ти е работническо. Да. И работническо. Вижди как ги режат като синци, виждаш ги? 5 броя. 5 броя, то страни. Само да, и сега няма. Но то не е само на къспита. Ти викаш по-добрия вариант да се махне някой пита с пило. Еми... Не е пусто. Излиза с момента. Само че се опасявам. Не знаем какво ще остане в той. Да. В отводките. И още не сме я видели тук майката. Не сме я търси. Аз също глеждам. И като си тръснеш ръката и какво става. Се гледахме.
Ехе. Какви са изрутки? Как се забиват по телефона? Тук нападат. Ако има много пило, она ще я сложим на някоя, те ли? Да пусна. Ами колко пило, колко нещо. И у нас колко беше пълно нещо с като е. Супер. Абе, нека да има. Ми кой искаш, защото е по-хубаво. Я гледай, то е само пило. То е идеално. Бачите се с млада майката, или? Не си го спомням. Трябва да е млада. Тя маркирана ли е? Ко пише за майката? 12-та година. Борка 12-та година. Не е млада. Не е първа младост. Пиши го, напиши го вътре, че ме седи. Може би трябва да си умие ръцете. Коя беше у нас и тъс. Не знаем... Петата беше. Не знаем колко пчелички ще останат в отводките да вадим от сега. Да не се простуди. Ами да простудим той пило. Да го разболеем. Тук да той е запечатано пило, но въпреки всичко. Още раничко е кажа. Да, до застудяване. Кое е утре топло времето, разбирам. Така, абсолютно няма никъде открито пило. Има малко ларви, ама. Коя отводка ще изберете? Три. У нас остатъчната. Не е ли? От новите? Дето с маточници. Деца ги правихме. Че давай някакво. Или от старите да слагаме? Ако не те бърка от старите да своем. Или, както кажеш, нали, защото викаш, че има опасност от простудяване. Да сложим в старите някъде. Ето ако сложим, 5 с десятка. Че да сложим? Да я опълним там аз скоро да става за магазин. Сега не знаем как е, ама. Гледам го, че и напреднало. Ела ми пуши. Или как пада ми да. Видиш? Ди четката. Четката? Съндъчето ли? Къде е остана? Е отзаре. Те не са много, ама виж ко? Те не са много, им са с смет по тях. Скоро не остане този за магазин. Да, той е слабичак. По-скоро трябва да се провери защо е толкова слаб. Дали има натъспита пило сега. На следващата ще има вече. Той няма пчели просто. Има малко. Слаб. Както и предния път, как сме го отваряли, още взет на същото ниво. Има някаква причина да е за той. Тук има ли пило? Само от другата страна малко. Има. Тук? Нали? Тук? Няма нищо. Тук няма пило. Забракуваш. Ами да го свием зарад пилото. Служи у нас като теди. Да му е да се покрие малко поне, ама да я покрият. Даже от сега има повече пило, ще я сложим по-наблизо към другите. Пък другия път ще им какво става в този кошер. Но напреднало и пилото почерняло е. Те отводките, дед ги направихме по-силни от този.
И няма значение. Има такива случаи. В Чилин не може да бъде всичко еднакво. Ако не тръгне направо, закатяваме майката, както казваш. Ти... Няма смисъл. Няма смисъл. Тя, ако е добра майка, ще е добър кошар. Вярно, приемате от наследствеността и от търтия, ама от калпаво семейство не се правят лодка. Да спита криво от всякъде. В определен момент ще се махне. Давай, слагай. Тук за отзад няма ти разлежавате. Само наслагаме нещо да порчи. Ти по пешко кошаш? Да. Пешко с дъното се маха отделно. Да я слагаме тук едната коса. Да слагаме и на основа. Веднага. Една махнахме. Не видяхме майката. Две 12. Подай ми той, че по-може да клепнеш. Давам ти. Ножката. Значи те самата те спити полетели. Те ще върят тези отводките насам нататък. Те мислиш ли, то няма? Как ще се махат. Лека ще се обновяват. Ти малко хранини като. Гледам аз за майка, ама не видим. Ами не можахме да видим, но има яйца, има всичкото и наред. Ето с 2,5, даже не се раздразнаха вече. За дебелина? Това с копишки. И павликени от аптеката. Се разцепи още на втората година, добре, че го стигна. Някакъв емил ли, кой ги прави? Ще видите моя как например. Бай, не сме ме ракли по-нататък, живо да здраве. Вземе на машинка и... Ама то не накараш пчеларство без да имаш някаква елементарна поне минимално. Да, не може, просто няма как да стане. То си наполовина дърводелец, къде направо това. И някой пък се е изцяло дърводелец. Да. Често от принципа. Ами една махаме и една слагаме. Да я поизгрея, тогава ще разширяваме. Да, Димейк не сме правили почти нищо по книга. Нищо посяваме готовело състояние за сега. Само сложим магазин, що е. Спита. Трябваше да я помните много, просто няма една или тъс, или у нас, след ги правихме днес. Не те по-моя разчитаме. Особено и тъс с майката трябваше да я сложим.